Чувствате претоварени, когато става въпрос за здравето ви. Например, знаете, че трябва да направите промяна, но не сте сигурни откъде да започнете или от какво се нуждае тялото ви. Не сте сами. Повечето хора не се грижат за здравето си, защото не знаят откъде да започнат. Това е причината, поради която не използват хранителни добавки. Те не са сигурни от какво се нуждаят, откъде да го намерят или как би им било от полза. И нека си го кажем, всеки човек е уникален и има различни здравословни нужди. Здравейте! Аз съм Dr. Райан Гудкин, експерт по здраве и уелнес. Помогнал на хиляди хора да станат по-здрави, променяйки няколко прости неща в ежедневието. Затова създадох прост, но мощен здравен въпросник, предназначен да ви помогне да разберете къде сте със здравето и как да правите подобрения, независимо дали искате да отслабнете, да изградите мускули или просто да станете по-здрави. За няколко минути ще получите лична здравна оценка, обхващаща аспекти като сърдечно здраве, стрес, храносмилане, имунитет и други. И ето най-хубавото, това е напълно безплатно. Ще ви покажем къде сте, ще откроим областите за подобрение и ще ви дадем достъп до конкретни препоръки. Независимо дали става въпрос за упражнения, добавки или промени в начина на живот, ще знаете как да започнете още днес. Отделете няколко минути сега, попълнете въпросника и ни позволете да ви помогнем да направите първата крачка към по-здравословно и щастливо аз. Отново, това няма да ви струва нищо, само няколко минути от времето ви. А какво ще направите с информацията, зависи изцяло от вас. Хей, не можете да стигнете там, където искате, ако не разберете точно къде се намирате. Кликнете върху линка по-долу, за да започнете въпросника сега.